се Светослав Стоянов, от Враца съм. Образованието ми е в сферата на математиката и икономиката. Занимавам се с развитието на дигитални продукти от близо 10 години вече, като последните 7 от тях съм менеджер дигитална реклама към медийна група България. Програмата основно ме мотивираха две неща. Първото беше личностното развитие, да бъда SEO специалист, това е изцяло нова професия за мен. А другото, което основно ме мотивира, беше да помогна на медийната група. До момента нямахме човек, който да има задълбочени познания по SEO оптимизация. Това нещо е изключително необходимост за успешно представяне на една медийна група и на различните сайтове. Това е, което винаги търся в едно обучение, т.е. нещата да са to the point, да са много добре структурирани, да се предаде информацията максимално бързо и максимално бързо да може да се овладее от страна на курсиста. SERP Academy ми даде изцяло нов поглед, пълен поглед върху линкбилдинг, върху SEO оптимизацията на сайтовете. Помогна ми с по-доброто техническо разбиране на сайтовете, с още по-добра стратегия за изготвянето на съдържание и с изключително много ценна информация за продажбата на линкбилдинг в портфолиото ни от сайтове. Наученото ми спомогна още по време на самия курс. Имах доста сложно запитване от клиент от специфична ниша и Борислав Арабчев ми помогна да реализирам продажба на голяма сума. Участието в SERP Academy ми помогна изключително много, както в професионален, така и в личен план. Успях да се срещна с страхотни лектори, от които научих много. Изгради се и много готино общество от хора, които мислят по сходен с мен начин и си прекарах много страхотно. Цялото приключение, абсолютно като инвестирана и сума и време, информацията, която колегите споделиха, е безценна и определено в днешно време образованието е нещо, в което човек е значимо да инвестира. Бих препоръчал SERP Academy на цялата рекламна екосистема в България, основно на маркетинг менеджерите в всяка една компания, според мен на собствениците на малки и среден бизнес, които много често се занимават с маркетинг в едно дружество. Много членовете на различни медиа агенции, вече дори на тях се налага да се занимават с SEO оптимизация по един или друг начин. И въобще на всеки нов начинаещ човек, който желае да се занимава с дигитален маркетинг, смятам, че това е основите, SEO-то.